Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Human Fall Flat, където аз и монстра ще се състезаваме един срещу друг. Преди да започне този епизод обаче, ако искате още на играта, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. В кога ще имам някога хубав сън, да отварям кутийки в лот и да получа всичко хубаво? О, не. Бам се. Спокойно беше, долинка. Знам, че не се ебаваш. Е, добре, правилно, Коледа ще отворя няколко кутийки. Сега няма да се сдържа. Въобще нямам сила в мен да не платя няколко лева за кутийки. Просто някак. Съжалявам. Невъзможно е за мен. За Коледа си ми е традиция да си направя едно подарък, че сам е така. С кутийки, брат. Кутийки. Е, не, са. Правиш? Шмугвам го. Между краката ми? Да. Ще ми запалиш сърмичките? Това не е важно. Аха. Е, влез. Е, не може. Не съм то женско. Я от задната. Аха. Не. Там ще влезе вече. Какво съм го фанал? И два. Бяга тука, бе, изрод. Пускам. Това е тази пестичка. Аз съм си спрял звука в играта, така че... What? Добре, чакай, изобщо не тръгвай. Това е състезание, нали знаеш? Изрод малък. Защо нямам звука в играта? Застани ето тук. Стига си ми клати обалата, бе. Така. Искаш ти да си записваш твоите точки, защото предният път объркахме. Не. Направо се пише една точка предварително. Моля? Нищо, давай. Чакай, върни се, къде, давай, читър! Да си бил готов? Брой! Чакай, хвани ме за ръчичка. Пусни ми я. Това е кринч, не стан. Направо настръхнах. Така ли? Брой, ако те хвана отзад... Не, пусни ме. Е, сега ще видиш. Цак-цак. Бос-бос. Ще те перфорирам. Идваш с мен. В леглото ми. А! Ох. Айде, брой! Добре, а защо аз не броя, ти не броиш? Ми добре, айде, застани на старта, на три тръгваш. Върни добре. Се. Това е старт. Върни се. Едно. Две! Три! Джимбиленги! Гази-мазим! Този вече научи, че тези... се парзалят! Гадеям! Не! Айде! Точка за него! Я записах предварително, аз я знаех. Ах, Визерик, добре! А, чакай! Тук ще бъде по-трудно. Кой брои? Давай този път ти! Едно, две, три! А така. Аз съм пълен гамен. Yes! А! Не! Не, ето пандер! Чакай! Трябва да ми помогнеш, ти си ми братче. Измамник! Не! Не! Кой ще падне? Кой? А той има още рого! Давай краче! Падни ме! Давай! Добре! И майка трябваше мила. Да си мъртъв. Не трябваше. А! Хайде! Едно на едно! Това падна. А, падна, защото ти спечели, се отказах. Дигни ме чели. Стой, айде. Ти пуснах ръцете. Айде, не, мръдни се, дебелак! Какво правиш? Нищо не правя. Ами айде! Дърпни ме. Дъм. Нека дърпник. Така. Едно на едно. Чакай. Как тези, се фана за мен? Тези да не би да се чупят. Не, това е просто тичане пак. Ти ли ще броиш или аз? Ти си наред. Добре. Едно, две, три. Уау, колко закъснено тръгнах, направо ме заболя. Усетих. А! Кой има мисля? Кой се хвана на този път, а? Да! Кой се хвана на този път, шадолинка? Така ли бе? Кой се хвана на този път? Аз имам чуше...
Коляното, човек, коляното! Какво стана сега? Кой печели? Не знам, хората в коментарите да кажат. Едновременно! Едновременно! Завършихме заедно! Ти не се беше набрал! Тук искаш ли да го направим за време, тъй като... Добре, ще си пречим. Чакай, запиши си бонус точка. Готов ли си? Застани на старта. Застанал съм на старта. Това не е старта. Застанал съм на старта. Застани си там, че... Ще ти шипна два шамара. Брой! Добре, 3, 2, 1, старт! Аха, ти си беше направил засилка, мизерник. Падни, миналия път загуби на това. Беше различно. Е, знам, но сега е горе-долу същото. Може би даже малко по-лесно. Така. По-лесно е. 3, 2, стоп! 17 секунди. Така. Сега аз ли трябва да си го... Еми... По-скоро да ми засичаш. Защото ще ми е трудно. Добре, стой. 17.76 с точност. Как беше на английски? Стоп-лоч. 3, старт. Бързо, бързо, маймунски умения. Мой прекрасни маймунски умения. Помогнете ми. Аз съм най-добрата нинджа, брат. Най-доброто макаши. Най-добрия бурсук. Оп! Не! Yes! Ето! Пип! Пип се сега! Не, качи се, качи се! Е, чакай, аз ти го спрях! Вече спечелих! Вече спечелих! Ама чакай, аз ти го забрих като го пипна! А не като... Не, е вярно, бях се набрал като ми го спря. Точно като се набрах отгоре. Няма да мамиш, пусти си клипа обратно. 32. Трябва да го финишираш. Ако го борим по този начин, кой го е пипнал, значи предното също е моя точка, така че няма какво говориш. Добре, добре, добре! Пак ти... Аз знам... 43, 43... Не ми го брой, бе! Много добре знам кога ти го спрях! Момента в който скочи, видях, че се хващаш! Не е вярно. Плюс това ти не го мина, ти падна. Добре. Шибна душа, мора! 5 секунди под минута! Спря! А иначе за колко стигнах до тука? На 19. Да, бе! Аз мисля, кога го допряли? Да. На 17. Еми, значи колкото тебе по принцип е било. Мизерник. Пиши си да, точката, да не ти шляпна два шамара. Пиша си я. Плюс едно. Ммм. Ох, това го помня предния път. Това го загуби. Ще броиш ли? Ти си навед, аз броях за тебе. Ами, чай да е удобно и за двама, те на това ще тръгнем. Айде. Едно, две, три, старт. О, така. Така. Купче! Леле! Майко мила! Майко мила, тука колко ми върза! Въй! Въй! Бате, ти падни! А! Дърпай ме, бе! Как пишем? Пиши си! Ти го допря първия, аз се качих първи. Пиши си! Шом ще уираем на качване! Пиша си. Дигна ми кръвното вече. Защо? Защо ме скочи накрая? Значи направих такива невъзможни неща и накрая мога просто... Аз внимавах и внимавах просто така, че накрая да имам добър скок. Еми аз имах добър скок, даже от по-високо скочих. Не е нужно да е високо, а близо. Вижте, че някой път те подлъгва. Така, броя. На старт тръгваме, нали? На старт. Не, то път на три, на други. Само на едно тръгнахме на старт. Добре. Добре, значи показвай кога да тръгваме. На кое на старт, на старт. Добре, 3, 2, 1, старт. Ай, какъв си мизерик, ти тръгна на... Уй, ще щупа нещо, уй, ще щупа нещо, да паднеш! На... Ай, да бе, турбалан мой! Напълно си измами. Не е вярно. Гледай да съм тръгнал една милисекунда, ма ти падна, така че кое е значението? Сега ще те настигна. Няма да те настигна. Падна ли е пак? Не. Но тези са много шивани, защо са обли? За да ти има... Всеки заслужава малко обувз в света. Ти падна. Печелиш. Има една много коварна гадост напред.
Чакай. Аз си знам, че ще падна на това, аз такива не мога да правя. Такива левски скокове. Не съм Васил Левски. Бате, не мога да се качеш от гъча! Какво да се дебута, майка ти, суха! Защо го направих? Защо съм такъв олигофрен? Защо? Защо? Защо тровнах, за да те бутна, ме пич? Защо го направих? Не знам, айде! А, не, аз отка... аз това няма го довършвам. Майната ти, не, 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 току-що се тилтнах след това. А, така ли? Не, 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 това не заслужавам дори да го довърша. Така, добре. Добре, мал... за малко да ми се откъстат ръцете, като когато бъгваше онова предното. Така, къде си, бе, пич? Къде си? Аз съм на финиша. Позай, кой чак, пръст ти показвам. Взимай чекпоинта, няма го минавам това бутиш. О, да! Айде! Победата е за мен, животно! А можеше да не. Еми, можеше! Хе-хе! Как си изтропа? Това не мисля, това е че... за време. Да. Сой. Дай този път аз първи да съм. А, добре, добре. Еми... Аз той час затворих това на... стъплоча. На старт тръгваме. На старт. 3, 2, 1, старт. Така. Мале! Лъзгаш ли се? То се върти, май. Не знам. Ми върти се, виждам се как настрани ходиш като животно. Кажи обаче като финишираш, защото не виждам около. Да, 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 ще ти кажа, ще ти кажа. Мале, това е отвратително. Мале, още две линии хора. Така. Добре. Добре, финиш! 28.15. Позабавих се малко, но сега ти трябва да ми кажеш по-скоро ти да броиш като тръгваш. Или знаеш какво? Да, като тръгваш. В момента, в който те видя да мърдаш, ти го пускам, защото така го правим. Добре. Айде. Я да го видим. Остана бе, що се забави то? А то там... Ау. Айде, айде се в чата, айде да бави там. Давай, давай! Леле, лата, аз как съм го минал толкова бързо? Така опитвам текстурата и така като те видях тебе и тръгна да подскачам като тебе. А що не си взял чекпоинт? А, ма ти се отказа ли? А, смисъл, паднах веднъж, аз ако падна веднъж нямаш смисъл да... Да, ти човек беше на втората линия, беше на 11-та секунда. Аз толкова ли бързо наистина го направих, лат? Ма ти подскачаш още на първото. Не, аз не знаех, че се върти. Ето на Samsung, май, какво е това? Да, да, ма, какво е това? А това не е нищо, това трябва май да си го минем просто. Чакай, е, да. Там има нещо. А, има някакви, трябва да съберем кутийките, това е общо ниво. Давай да ги съберем. Малко teamwork. Преди да сме се избили. Така, взех купчето, А това, с тази точка знаеш, че ти изравнявам. Може, може. Нищо. Има доста напред. Монстър, имам проблем. Изтървах купчето, брат, изтървах купчето, обърках си ръцете. Тук също... Не има ли въобще някакъв смисъл? Смисъл, да, няма смисъл да се цъка шифта, аз го държа заради партия, нямал смисъл. А, чакай малко, чакай малко, аз... Читнах системата. Мърди се, мърди се, мърди се, мърди се! Пич! Нямам думи за тебе. Виж колко си слаб. Махни се оттам, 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 махни се оттам. Няма. Виж как си минал. Айде, давай, мини го. Пусни ме, пусни ме. Гледаш как си минал това? Да, чакам да падне, за да го взема пак. А. Нямам думи. Аз колкото по-бавно го минавах, толкова повече падах. Такива неща трудни просто ги ръшваш. Няма смисъл да... Добре, давай го това. Това не е чаленджинг тук, това е просто тичане. Оп. Леко, бе! Тебел! О, това ще бъде интересно. Е бутна леко. Това предлагам да го минаваме заедно, защото... Ще е, ще си пак... пречим, ще... Добре, ама ще... На някой друг си пречим, но това е достатъчно широко. Еми тук добре, аз ще имам на дясно скок преднина, а ти пак наляво ще имаш скок преднина. Така, айде. На старт. 1, 2, 3, старт! Изчаках и на двамата да ни е удобно. Но... Не ми аз загубих. Дебелакус монстърус. Ти скочи на главата, аз нямах главичка. Не беше удобно. Не съм скочил на главата! Скочи бе на едно и също, брат. Така ли? Може би. Просто ти избърза, защото...
точно на старта тръгна някакво, не знам. Е, не, и... ти си главно, аз не мога да скача още на първото. Да, то не са толкова лесни, те са на доста голямо разстояние по-ната. Майде! Точка то, за мен! Да скачиш на едно е лесно нататък, ама... Бате, аре стига с тя скокова, аре нещо адекватно. Писна ми... Ей, това път бъгнатата червена линия. Любимото ми. Тук изобщо... Това дупки ли са? А, ние трябва да влизаме в дупките. Еми... момента! Добре, айде, тръгваме момента, в който изчезне. Дупка. Пусти ме! Не, бате, моя, не се изпускай го! Не! Заедно! Кой пипна първи? Мисля, че пик беше фотофиниш и не знам, крачето ми го чукна буквално едновременно с твоето, няма се представя. Аз го мирах като рак и успя да те настигна, не знам какво стана току-що. Кво ще бъдем дребнави и ще включиме фотореплей или... Включи фотореплей. Добре, айде да видим. Беше ми моята страна, за да видиш дали е такова. Чакай. Да, вижда се точно твоята страна. Споделям ти екран. Добре, да. Така, хора, събрали сме се тук, за да видим кой е победителят. Олеле. А, what? Мога отскочи без да е пипнал земята, what the fuck. А, виж, десни ми крак. Пипаш го. А, не, левия ми крак удари първи. Пипаш го преди мен! What? Не, защото си скочил по-рано. Ти си мизерник. Ааа! И как стана? 6-5? Оле, монстър е, познай какво е това. О, тя ги мога. Така. Еми... 6-5 е, нали? Мя, да, 5. Чакай, ти 6 ли си? Не, ти трябва да си... Ти трябва да си с точка пред мен. Май, и не. 5-5 е. А, 5-5 е, също аз печелих предното, добре. Какво правиш, що танцуваш? Айде, денеси ме. О, макарена, а? Айде, брой, на старт. Така, 3, 2, 1, старт. Така, засилваме се, защото ти тръгваш предварително. Не е вярно. Нищо, сега ще си изтропаш. Така. Айде, мой, засили се на коленца. Е, няма. Изпревариме. Айде, на следващото ще тръгна с една милисекунда за тебе, защото така. Малко е, не. Се забави. Не, бях аз тръгнал по-рано. Тук си го правя едновременно, пиши си точката. Карна. Точка, добре. Карай си я. Ще си я вкарам. Добре, давай. Брой ти. На старт тръгваме, преди... Не, преди това не се поместваш, не се засилвай, нищо не при. На старт тръгваме. 3, 2, 1, старт! Айде. То, ти така ли не че тръгна по-бавно? И аз... Не хванах това, което трябваше. Оп, оп, оп. Айде. Давай, давай. Ай! Кажи ми, че падна. Не. What? Къде е финиш? Еми, аз се хванах отдолу за жалост. Чакай, няма да взимам чекпоинт. Аз си прецених, че ако се хвана отдолу с тебе, никакъв шанс да го спечеля. И си викам, рискува. Еми, за жалост моя герой така се хвана, че не успях да потегля нагоре. Не успях да отскоча. Е, да, затова трябваше да скочиш по-рано. 7-5 ли стана? Не съм ги сумирал още. Е, сумирай ги! 7. Колко 7, е? 7, 7. Добре, еми, давай брой ти този път. Не броях ли аз пред... А, не, я ти броя. Добре, 3, на старт 2... тръгваме. Добре, на старт. 3, 2, 1, старт. Тук да видях, че ти се забави със сигурност този път. Еми... Айде бе, някъде да ти попречи няма! Пу, 8-5! Защо винаги ме биеш на тези? Аз по принцип играя по-добре! Защо аз съм спидбой. Тук вече... Тук за време ли ще го правим или... Еми, тук за време няма как. Мисля, че ще е скучно, ако е за време. Човек, не можем давай, да се... Давай, не за време. Давай, ще се буткаме малко. Е, ще се буткаме, добре, айде. 3, 2, 1, старт! Мале... Добре, ние тука правим. Брат! Аз съм олигофрен. Не е толкова колко бавно го минава, като кърлеш. Не, чакай. Не мога да запазя... контрол. Човек,
Чисто от скачането се прецака. Не, хванах се с ръката, аз откачах перфектно. Откачаше перфектно. Отскачах перфектно, хванах се с ръчичката. Гух. Оп, оп. Да не бързам, аз съм почти на края. Аз почти те настигнах. А, моля? Дали бе? Да. Но, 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 но. Айде. Ей, лъжец! Пах се опита да ме тролнеш! Като каза, като си отдъхна и си спрях да се опитвам. И се метнах просто. Това е невъзможно, това трябва да го минам бавно. Аз няма да минам такова бавно. Предпочитам да ти дам безплатна точка, пред това да се опитам да го направя. Добре, добре, и това е. Да, бе, да. Ей, тук е сега идеално. Точно е разграфено за наляво и за надясно. Да, ще ми дясно. Кво? Да, ще ми дясно, защото аз наляво не мога да видим. Така ли? Да. Сигурен ли си? Да. Е, хубаво, айде. Кога тръгваме? Си, той ще боли. Добре, ама боле ти, така не. Аз ли съм? Давай, айде. Бе, 3, 2, 1, давай. Така. А мога ли да го прескоча, е въпрос? Той избра това нещо, не мога да разбера. Умрях, джиджи. Еми, аз... Това се прескача. Това много ти се чудих, защо искаш да тръгнеш оттам? Защото не бях погледнал какво играем. А. Браво. Еми аз сега трябва само да внимавам. И да не ме докосне този... Ето му те настигах и те спревариш, тя да те хвана и падна, защото мамка ти, бавен, дарай, минай го бързо поне. По-бързо го минай. Аз ли да го минавам по-бързо? Да. Няма пък. Спокойствието. То печели. Е, не. Аз съм по-бърз от лините, човек. Втория път като не те... Ми да, по-бързи. Ти защото не падна, аз направо... Да, пак се отказах. Така. Опа, айде! Добре! Резултатът е 7 на 8 за монстъра. И сега има нещо готинко! Добре, ние вече наближаваме... Да, бе, да! Взех го! Бате, защо не видях линията, че се върти от ясната страна, бе? Това е от тези... Дето трябва да ги минеш от първия път, иначе губиш. А, то е предното. Всички са така, по принцип. Чакай. Добре, давай ти си. Знаеш какво? Кубе! Айде. 3, 2, 1, старт! Не ми дръж! Не ти държа! Не на конче, бе! Ти ме хвара на конче! Това прави, бе! Аз не съм ти видал, ти ме хвара на конче. Ти ме засече! Не съм те! Не съм те засякал, ти ме хвана! Защото ме засече! А, не! Оп! Опа! Айде! Айде! Кринч! Бързо, не! Последното няма да го рискувам. Аха, няма го рискуваш, бате. Пича, зави в мене. Не съм зави в теб. Нямаш избор, освен да те хвана, аз нямаш къде да отида. Така ми отскочи героя! И давай, скачи си на финал, нема. Това е кринч. Добре. 8 на 8, съжалявам. И като се набрай, ме изстреля на майната си, бажа в дупката. Ама аз... Нямаше какво да се хвана, като ме изстреля. Не знам защо, не знам защо не се остави да се качи с мен, трябваше да скачаш. За да те пусна, да не ти преча, и се отпуснах. За да мога да си продължа такова, и то, точно като се пусах и ти ме метна на некъде, не знам на къде. Хвърли ме през цяла една зона. Чакай, резултатът е изравнен, а остават вече наистина малко игри. Тук вече, да, просто е на късмет. Ми скачваме, има дупки. Добре, давай, брой. На старт. 1, 2, 3. Не, стой! Видя ли как мамиш? А, не, не, защото ме кютна, аз иска да си попана баша ръба. Като каже старт, искам директно на старт да тръгна, момента. Ааа, добре. Чай да се съсира тогава. 1, 2, 3. Старт! Мизерник. А! Давай! Давай! Не, аз се хванах! А! Леле, как си изгуби победата, мизерно! Какво става с тия чекпоинти? Е, тука ти си виновен, брат! Не, аз за предните три съм си виновен.
По-скоро ти, защото не ми каза, че поне не унази с въртележката, че има червена линия. Защото аз гледах само... Ти сляп ли си? Че има линия, аз не бях погледнал, че... Човек, изчакахте да се завърти 15 пъти, за да видиш, че има линия. Аз въобще не го гледах, аз си гледах краката, е така надолу си гледам. Ако си мислиш, че така виждам напреде като ходя, не. Така ходя, за да пазя стабилност. И така виждам само нещата, да кажем, 10 метра напред. Ти си виновен сега, човек. Аз за това те питах, сигурен ли си? Много ми стана странно, че искаш да се размени. Сега ми даде победата. Аз как го видях, ама да, ти как ме пита, сигурен ли съм, вече си бях казал, че искам съм от тази страна и си викам, айде, избрах си го сам и почвам от там. Ама си мисля, че мога го прескоча, а то не можеш да се прескочи. Давай, брой. Че почваме ли? Добре, 3, 2, 1, давай. Вой, завил ми се свят. Оп. Айде! Къде отиде, бе? Еми, къде отидах, опитах се да те изпреваря и не можах, защото ти беше пред мене просто. На такива, като си отпред някой, няма смисъл. Аз се опитах да читна, ама не стана. Добре, вече съм с две точки пред теб. Да ме изстреля и знаеш ли какво стана? Не ме изстреля. О, тези са много... Тези ти ги можеш повече от мен. Брой, айде. Ти брой, аз брой. Ти! Защо аз? Така! Не го гледам. 3, 2, 1, давай. Нямаше ли да има старт, бе? Е, давай, казах. Да, тия са си моите. Добре, направих го все пак. Еми, пиши си плюс едно. Писах си. Е, тия са по твоите. Той има повече от гадните ти, твои мизерни неща. Аз искам подскоци, не искам... Тук, трябва ги тук, за да е честно, трябва да ги засичаме. Добре, засичай ми на мен. Така, на старт пускам таймера. На старт пускам таймера. Не, аз ще тръгна, когато си тръгна. Момента, в който... Ама, върни се. Момента, в който скочиш, ти го пускам. Добре. Добре, пуснах. Да видим. Да, тия не ги мога. Това е малумно трудно. Това е мега трудно. Давай, мате, давай, арестани! Давай, давай! Не се отказа, аз може да падна. Знам, затова продължавам, защото знам, че ще паднеш. Е, не, ти ще го ми... А, не бе, брат, не бе, стига бе, що? То не си личеше така, че... Фо? Няма ти кажа, защото имам надежда да паднеш. Ма ти ако не разбрах. Нищо, ми да, не, целта е да не разбереш. Трябва да ми кажеш, като се качиш горе, аз се опитвам да гледам от тук, но видимостта е ограничена. Добре. Това е бахти лесното. Аз съм пълен олигофрен отново. Отново и отново. Сам си губа нещата. Добре, качих се, давай. 58 секунди. И за малко да взема чекпоинта, леле. Леле! Така, еми, сега ти трябва, аз ще ти кажа кога скачам. Не, изчакай. Добре, казвай кога. Скок! Така, дано си пуснал на време. Пуснал съм. 4 секунди. 5. 6. Стига, бе, не ме притеснявай. Ако не падна, ти почва да си го правиш като хората. Аз опитах по-рано да го скася скока в началото, защото си викам, че е по-далеч отколкото е. Та няма никакъв шанс за тези. Той аз мога да го... Скъси. Не можеш. Не можеш, защото ще паднеш, то не може да се скъси. Или си го хващаш, когато трябва, или това. Дали бе? Не знам. Не ми се рискува. Ценна точка е. Ми също да, май невъзможен този скок, който си опитал да направиш. И сега, много важно нещо. Але, хоп! 47. Добре! Добавяме 11-та точка и е време за надпревара по пързалката. Еми, кой брои? Не знам. На старт... Давай от центъра ще го направим. На старт тръгваме, без засилка. На старт чакай, тръгваме. Чакай. Какво? Давай. Чакай. Е така, изтегни си хубаво. Добре. Готов ли си? Нисък старт. На старт тръгваме. Едно. Добре.
две, три, старт! Е, бати! Мръдни се! Богомолка! Оле-ле, чакай да не те изхвърля, че... Мене ме изхвърли. Дебелак! Дебелак такъв! Пат те изхвърли ме от парзалката в дупката, дори не успях да скоча. Чудесно. Дано паднеш, дано. А виждам те, че си се спрял. Мога да се засиля повече от тебе. Така. Мога. Въпросът не е засилката, а завоя. Завоя е трудно. Точно го каза и се прия. А, ти си паднал! Ти си паднал! Паднах де. Аз съм сложен завоя. Да, виждам. И този вторият завой е труден. Не е вторият завой. Нататъка всичко останало е трудно. Така ли? Добре, добре, хубаво беше да го знам. Аз му хванах цаката. Ма то втория не е труден, е там са, виж ги уния скокчета, е там е невъзможно. Защото е завой. Третия скок мисля, че е най-труден, защото... What? Да. Видях къде се забавя. Еми, Джиджи, който го мине просто. Аз гордо му хванах цаката, де, но няма да ти казвам как. Аз го минах вече горе. Не, за надолу. Аре ме, пич! Аз знам какво трябва да правя, ма... Моя не скача. Защо? Добре. Аре бе, набери себе го пак. Здрасти. Здравей. Не, какво? Абе! Не те видях. Не, няма смисъл да се опитвам така глупости да се такова. Почни си го от начало и това е. Глупости на търкалета лапа. Ще се въртим като идиоти. По-голям е шанса да го мина на скорост, отколкото да се набирам за всяко едно. Или може би да не падна на кринджевото. Василе, ти сериозно ли ще ги набираш едно по едно? А това не можеш да го правиш, как се засилваш? Мисля, това не ти стига. Или може би не ми стигаш, защото се блъснах тебе, не знам. Чакай, че... Бе, пич, спри! Брат, моя е пълен олигофрен човек! Подскача два пъти, като не съм му казал, или ми от клавиатурата, ама тя пълен не дабл кликва. Не. Просто... О, дабл джумфа! Просто героя си скача както си иска. Его пак го направи. На този път оцелях. Да, трябваше да се респаунеш. Взех го. Не! Не! Еми, загубих последното предизвикателство, но резултатът е 11 на 10, нали? Да. Добре, този път победата идва за мен и си го връщам за предният път. Тогава ти ме бис малко. С една или две точки. Еби, джиджи, какво си ми направил, бе? Мале, това ме е хванал на тясно. О, не. Каква е тази каква е тази хватка, брат? Удушаваща. Време ти е. И накрая падна сам. Еми, ти се хвана. Джиджи. И така, този път успях да спечеля. Чакам с нетърпение следващото ниво от този тип. Надявам се да сте се забавлявали. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!